Операционни зали, които не отстъпват на тези в западните държави. Модерна апаратура и оборудване, които отговарят на съвременната оперативна дейност в хирургията. Най-после това е факт и в Шуменската болница. Основното предимство на тези операционни е новата климатична система, която вкарва пречистен, увлажнен, дезинфекциран въздух с определена температура и влажност, с определен път на движение, т.е. няма смесване на потоците на движение на въздуха, което намалява изключително много риска от инфекции. Анестезиологичната апаратура е изключително съвременна. Операционните маси са също съвремени, с пълни възможности за движение на пациента във всички посоки, което улеснява нашата работа и намалява риска, както казах, от усложнение по време на работа. Отделението по ортопедия и травматология е едно от предпочитаните от младите лекари и специализанти. Доктор Александър Господинов е част от екипа малко повече от 3 години. Завършил медицина във Варна, специализирал там, а след това намерил реализация в Шуменската болница. Дава възможност и потенциал да се развивам и да правят това, което искам да се занимавам. Операционната придоби една по-съвременна европейска визия, която ни дава и на нас комфорта да работим по-добре. Ремонтът на двете зали беше първи етап на голям проект, който предвижда модернизация на всички операционни. Наистина апаратурата е добра, белгийско изпълнение, с добри параметри на работа. Мечтата ми е да отремонтираме целият операционен блок. Ще се мъчим в следващите сме живи и здрави следващата година. В момента тече и ремонт на фоайето пред операционния блок, който болницата финансира със собствени средства.